Мисля, че това, мисля, че сега разсъждавам напоследък, че този страх от детството и съзнанието, че си нещо отлично, искам да кажа различно от останалите, това изглежда остава следа в някъде дълбоко и после, когато не се чувстваш онеправдан, не се чувстваш низвергнат, не се чувстваш към тебе не се отнасят различно, знам какво, това седи, седи, седи и някъде седи. Убеден съм, че тия неща още от детството влизат и после с разума си колкото и неща да разбираш и да съзнаваш, че живееш в свободен свят, в някакво, и даже в дружелюбен свят, някъде седи нещо, че ти не си като всички. Мисля, че това е от детството. Да. После ти казват, не, аз отнасям към тебе съвършенно равноправно. Но защо ти го казват? Защото убеждават това. Защото съществува възможност да не и да не е така. И ми казват, слушай, аз имам много приятели евреи. Но защо ми го казваш това? За да те уверя, че аз отнасям абсолютно към всички еднакво. Ама защо му убеждаваш в това? Разбираш? Абсурда на това да те убеждават в нещо, в което ти не си упрекнал никого в нищо. Ама той те убеждава. Следователно, нека да съществува и възможността да не е така.